Казва, ще следя всеки път, ще следя предаването, всеки път ще гледам предаването. Бог да те благослови. Виж колко е чудесно това. Ето може, ако някой може да влезе във връзка с тебе, да ти обърне внимание, да се свържи с някого, за да може да ти обърне внимание. Шикара баба на фора бодарате. Шепе кепарате, фермер кепарате. Да, слава на Бога. Нека сега да изпеем една песен. Нека да изпеем една песен. И за тебе, тази песен, ще те поздрави на тебе. Независимо какво ти е името, ще те поздравим за приемането на Господ Исус Христос. На предаването, тази песен подарък за приемането на Господа Исуса Христа да бъде за благословение. Алелуя! Шикараба, форабаба те, тебета. Може би се бориш врага сам, може би в пустинята си ти и плачеш ти, и плачеш ти. Може би студено небо в тебе и сърцето ти се да скърби, и плачеш ти, и плачеш ти. Поспи за малко, искам да ти кажа, че има мрака, има светлина. Исус Христос сега към те протяга своята пробудена ръка. Поспи за малко, искам да ти кажа, че има мрака, има светлина. Исус Христос сега към те протяга своята пробудена ръка. О, вярвай ти, о, вярвай ти, приеми го ти. О, вярвай ти, о, вярвай ти, слава да бъде на Господа! Благодарим ти! Благодарим ти, Господи! Нека сега да започнем да се молим. Виждам, че има хора, които искат и молитва за освобождение. Виждам молитвени нужди. Слава на Бога! Халелуя! Нека да призовем името на Господ Исус Христос, защото само това име има сила, има пробив, има победа. Отче, в мощното име на Твоя Син Исус Христос, ние заставаме в молитва пред Тебе. В мощното име на Твоя Син Исус Христос, ние заставаме в молитва пред Тебе. Халелуя! Карабабаши, карабалате! Благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти. Отдаваме ти слава и хвала. И ти благодарим за пролятата кръв. Кръвта на Новия Завет. Благодарим ти за кръвта на Новия Завет. Благодарим ти за силата в Христовата кръв. Цялото царство на мрака се страхува от тази кръв. Свята кръв. Има една свята кръв. Има една Божия жертва. Има едно Божие жертвоприношение.
Това е жертвоприношението на Божият син, на човешкият син, който предаде себе си в жертва и чрез неговата кръв и неговата плът ние имаме това, което имаме. Чрез неговия кръст ние имаме това, което имаме. Така че сега благославяме кръвта на Господа Исуса Христа. Благославяме Неговото тяло и благославяме Неговия кръст. Ти на кръста стана проклет за нас, за да ни изкупиш от проклятието на закона и да ни въведеш в благословение. Благодаря ти за Твоя кръст. Благодаря ти за незаслужената милост. Благодаря ти за незаслуженото прощение на греховете. Благодаря ти за незаслуженото оправдание. Благодаря ти за незаслужения вечен живот. Благодаря ти за всичките твои дарове, които си ни дал и които си ни дал, които не заслужаваме. Благодарим за твоята благодат. Нека да благодарим на Господа, защото като благодарим на Господа, ние ставаме достойни да приемаме още повече благодат и още повече милост. Не, че ставаме достойни, но Бог отваря врата за повече. Колкото повече сме благодарни, толкова повече ще имаме за какво да благодарим. Така че, Господи, Небесни Отче, благодаря Ти. Божи Сине, благодаря Ти. Святи Души, благодаря Ти. Искам да знаеш, че Ти благодаря. Отец, Син и Святи Дух. Искам да знаеш, че славата отдавам само на Теб, Небесни Отче. В името на Исус, Твоят Син, и чрез Святия Дух. Отдавам Ти вечна слава и отдавам Ти благодарение. О, благодаря Ти! Слава, вечна слава на Отца, Сина и Святия Дух. Вечна слава на Отца, Сина и Святия Дух. И сега искам да благословя кръвта, Святата кръв на Новия Завет. Святата кръв на Новия Завет е благославена. Святата кръв на Новия Завет е призовава. Святата кръв на Новия Завет е прилагам. Благодаря за Святата кръв. Благодаря за Святата кръв. Благодаря Ти за кръвта. Сега искам да благословя най-святото име. Най-святото име искам да благословя. Най-святото име, наречено Исус, Спасителят. Исус, помазаникът. Помазаният Спасител. Помазаникът. Месията. Христос. Най-святото име. Искам да го благословя и го благославям. Най-святото име. И го призовавам това име. Призовавам това име върху себе си. Призовавам това свято име върху семейството ми. Призовавам това свято име върху служението ми, върху всеки един от вас. Призовавам това свято име върху всичките ми дела. И отдавам слава на святото име на Исус за всичките дела. О, скъпи Исусе, благодаря Ти. Това е най-святото име, в което аз вярвам. Името на Спасителят. Има само един Спасител. И в Него вярвам.
има само един посредник между Бога и човека. Великият първосвещеник Исус Христос. Отдавам ти слава и хвала. Ти си единственият посредник между Бога и между човека. Ти си единственият. Ти си ходатаят. Ти си великият ходатай. Благославям те, Исусе. Благославям те и ти благодаря за твоят кръст. Защото наистина не заслужавам. Не съм достоен. Но ти благодаря за твоята милост. Твоята безкрайна милост. И ти благодаря за твоята безкрайна благодат. Толкова си прекрасен. И те моля, твоята милост и благодат, нека да се умножават. Моля те за умножаване на благодатта. Нека се молим за умножаване на твоята благодат. За умножаване на твоята благодат. И те моля за всички тия благословения, които си ни подарил чрез кръста, според Галатяни, 3 глава 13 и 14. Благословението на Аврам. Благословението на Аврам да влезнем в това благословение. Благословението на Аврам, всички тия благословения, с които си ни благословил в небесни места, да ги наследим. Помножи благодатта си върху нас. Да наследим обещаните благословения. Твоите обещания. Искаме твоите обещания да бъдат реалност в живота ни. Както е писано във 2 Коринтини 1 глава 20-21 стих, че в Исус е да и амин за всичките Божи обещания. Колкото и много да са те, всички тия обещания в Тебе, Господи, да и в Тебе, амин. Искам ги в Твоето име обещанията да станат реалност. В Тебе съм повярвал, в Твоята книга, в Твоето слово. И те моля за обещанията, за благословенията, за благодат, за незаслужената милост. Незаслужената милост върху нас, върху домовете ни, незаслужената милост върху семействата ни, незаслужената милост за всеки един, който участва в това благослужение или гледа на видео. Твоята незаслужена милост върху нас. И Твоят кръст, Твоят кръст, на който Ти понесе нашата смърт, Ти ни даде живот. Чрез Твоя кръст, на който Ти понесе нашето проклятие, ни даде благословение. На този кръст, чрез който Ти понесе греховете ни, ни даде прощение и оправдание. На този кръст, чрез който Ти понесе болестите ни, Ти ни даде изцеление. На този кръст, към който Ти беше прикован и вързан, Ти ни даде освобождението. Благодаря Ти за Твоят кръст. Вярваме в Твоят кръст и вярваме в Твоята кръв. Кръвта на Новия Завет. Кръвта на победата. Кръвта на свободата. Кръвта на живота. Благодаря Ти за Твоята прекрасна кръв. Халелуя! Сега прилагам кръвта.
на Господа Исуса върху себе си, дома си, служението, всичко, което вършим, работа, бизнес и върху всеки един от вас, кръвта да бъде поръсана. Кръвта да бъде поръсана върху всеки един от нас. Кръвта да бъде поръсена чрез духа ти. Кръвта да бъде поръсена чрез духа ти и чрез словото ти. Искам това единство между духа ти и словото ти. Искам твоето слово да стане плът и кръв в мен. Искам твоето слово да стане живот в мен. Излей върху нас изобилно духа си. Излей върху нас изобилно твоя дух. Ела, Святи Дух. Ела, ти си духът на благодата. О, колко прекрасно е това. Ти си духът на благодата. Ти си духът на благодата. Моля те за твоята благодат. За Христовата благодат. Моля те за Христовата благодат. Дай ни да влезнем според 2 Коринтини 13:14. Дай ни да влезнем и да познаем любовта на Отца. Дай ни да влезнем и да познаем любовта на Отца. Дай ни да познаем, да влезнем и да познаем благодата на Господа Исуса Христа. И да влезнем и да познаем общението на Святия Дух. Общението със Святия Дух. Дай ни да влезнем в това общение. Да влезнем в тази благодат. Да влезнем в твоята любов, в която вътре е милостта. Вътре в любовта е милостта, защото любовта е милостива, казва 1 Коринтини 13 глава. Любовта е милостива. Имай милост за нас. Смили се за нас. Смили се в нашите немощи. Имай милост, Господи Исус. Нека да го призовем. Имай милост и към децата ни, Господи Исус. Имай милост и към нас и към децата ни. Имай милост към родините ни, към семействата ни. Имай милост, Господи, към съслужителите ни. Имай милост към екипа, към съслужителите ни. Имай милост, Господи, към братите и сестрите, които сега гледат на живо или на видео. Искаме Твоята милост. Ето, мнозина са вързани. Вързани хора имат, Господи. Вързани от силата на тъмната. Болни хора идват. Болни от смъртоносни болести. И ние знаем, че само Исус е възкресението. И само Исус е животът. Животът, възкресението и животът. И Тебе те призоваваме, защото Ти си възкресение. И Ти си животът. Теб те призоваваме, Твоето име призоваваме. Ето за болните, за вързаните, да ги освободиш от веригите на робството и на смъртта. Освободи вързаните от веригите на пороци и грехове, от веригите на робство и на смърт. Освободи, Господи. Молим се за всеки един. Толкова много хора. Ето, помоли се за моята снаха. Помоли се за този. Помоли се. Просто толкова много нужди. Господи, Ти ги вижда всичките тези нужди. Предаваме ги в Твоята ръка. Предаваме ги в Твоята ръка. И се моля Ти да отидеш на място,
и да се докоснеш до болните. Ти да отидеш на място и да се докоснеш до болните. Или лично иди да се докоснеш, или изпрати ангела си там, да се докосне до болните хора, да се докосне до вързаните. Нека тези вериги да бъдат разкъсани, да бъдат разкъсани чрез тази свята кръв. Тази свята кръв, тази свята жертва, тази свята жертва на Божият Син, на човешкият Син, тази свята жертва има сила в кръвта, има живот и победа в кръвта на Исус. Искаме тази близост със Святия Дух и общение с Него. Благодарим Ти за Твоите напътствия, Святи Души. Благодарим Ти за това, че Ти си нашият учител. Ти си нашият помощник. Че Ти ходатайстваш в неизговорими стенания. Благодаря Ти, че Ти си нашият учител, Ти си нашия помощник. Ти си ходатайстваш чрез нас. Благодаря Ти. Благодаря Ти за това, че Ти ни водиш във всяка истина. Ти ни учиш. Ти ни припомняш. Всяко едно нещо, което Господ Исус е казал, Ти ни припомняш Словото. Ти правиш Словото живо за нас и ни даваш откровение върху Словото. Откровение и мъдрост ни даваш. Да, наистина, давай ни още повече откровение и мъдрост върху Словото. Ти си този, който да правиш Словото живот в нас. Ти си този, който ни даваш сила. Ти си този, който ни даваш сила. Ти си нашата сила. Ти си този, който ни даваш власт чрез името на Исус. Ти си този, който говориш чрез нас. Действаш чрез нас. Благодаря Ти, скъпи Святи Души, за Твоите дарби. Благодаря Ти. Благодаря Ти за Твоите дарби, Святи Души. Искаме, Ти си най-голямата дарба. Ти си най-голямата дарба, която получаваме на тази земя. Святия Дух. Но те моля, нека Твоите дарби да функционират чрез мен и чрез нас. Тези 9 дарби, които са записани в 1 Коринтини, 12 глава, нека да функционират чрез нас. Нека дарбите на сила, дарба вяра, изцелителни дарби, вършене на чудеса или велики дела, тези дарби, Господи, дарби на сила, вяра, изцелителни, чудеса да действат. Дай, Господи, пророческа дарба, истинска пророческа дарба, тълкуване на езици, говорене на езици. Дай, Господи, също слово на знание, слово на мъдрост и разпознаване на духовете. Твоите дарби да действат в нас и Твоите дарби да действат чрез нас. В името на Исус. Капара шебе капара форма марате. Шебе капара форма марате. Теребе кала баба баба те фелебе ка. Шекара баба ра. Дарбите, нека да се молим, дай ни дарбите да функционират. Дай ни дарбите да функционират. Молим Те за водителството на Святия Дух. Ето сега, молим Те Ти да ни водиш. В ежедневните неща да ни казваш да и не. Да ни водиш в всяко ежедневно нещо. Да ни водиш в малките решения и в големите. Да ни водиш в важните решения. Води ни, скъпи Святи Души. Води ни, учи ни. Говори ни,
Давай ни с Твоята сила и ни давай Твоето откровение. Давай ни Твоята мъдрост и ни давай Твоят характер и любов. Да, давай ни в името на Исуса Христа. Шибика, кипери форма. Шибика, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Теребика, ла-ба-ба-ба-ти. Фура-ба-ба-ти, феребика. Слава да бъде на Тебе, Господи. Шикара, ба-ба-ба-ти, феребика. Шибика, кереба-ба-ти, феребика. Лебика, ба-ба, фура-ба-ба-ти. Нека сега да се обърнем към небесния ни баща, скъпи небесни татко. Благодаря Ти за Твоята незаслужена любов, която си ми дал. Благодаря Ти за Твоята незаслужена любов, която си ми дал. Благодаря Ти за това спасение и новорождение, което си ми дал чрез Сина Ти Исуса Христа. Нищо от това не съм заслужил. Благодаря Ти за прощението на греховете ми, за оправданието. Даром. По благодат. Благодаря Ти за изцеленията. Благодаря Ти за освобожденията. Благодаря Ти за служението, което си дал, което не съм го заслужил. Благодаря Ти за семейството, което си ми дал, за съпругата, която си ми дал, за децата, които си ми дал, аз Ти благодаря. Благодаря Ти за родителите, които си ми дал. Благодаря Ти за майка ми. Благодаря Ти за баща ми. Благодаря Ти за роднините ми. Благодаря Ти, Господи, за братята и сестрите, които си ми дал. Пак Ти благодаря за служението и Те моля служението да го движиш в правилната посока. Призванието, да се движа в призванието и да не излизам от призванието. Да се движа в призванието и да не излизам от призванието. Скъпи Господи, скъпи Небесни Татко, моля Те, дай ми да позная Твоята небесна любов. Дай ми откровение и преживяване. Дай ми срещи с Теб. Пребъдване с Теб. Срещи с Тебе. Пребъдване в Тебе и с Тебе. Дай ми, скъпи Небесни Татко, да преживявам Твоята прекрасна любов в името на Сина Ти, Исус Христос, се моля. Няма друг като Тебе. Благодаря Ти за всичко, което си ми дал и ще ми дадеш. Благодаря Ти и използвай ме за повече души да бъдат спасени. Спасение на души. Спасение, живот вечен да придобиват. Изцеление, освобождение. Използвай ме, Господи. Изгради една армия. Изгради една армия в името на Исус. И Те молим за армия, Господна, да изградиш. Армия, Господна, да изградиш. И Те благославяме и Ти благодарим за тази армия, която Ти изграждаш и Ти ще изградиш в името на Исус. Амин. Сега отиваме да се молим по-нататък. Господи, по-специфично, използваме в призванието ми. Аз Те моля за това души да се спасяват, множество да се спасяват. Чрез Евангелието, чрез името на Исус. Спасение на души. Искам души да бъдат спасени за вечен живот. Души, използваме души да бъдат спасени за вечен живот. Души да бъдат изтръгнати от огнения пъкъл. Души да бъдат изтръгнени от огъня и да бъдат спасени. Моля Те за тела, за изцеление на тела. Изцелявай тела от всяка болест, включително от рак. Творчески чудеса и изцеление на тела. Възкресение на телата. Моля Те за възкресение, моля Те за изцеление.
да бъдат изцелявани, да бъдат възкресявани в мощното име на Исуса Христа. Моля те за освобождение от демони, да се освобождават хората успешно и за кратко време, да няма нужда от продължителни молитви. Освобождение от демони. Дай тази власт и сила да упражняваме освобождение от демони. И те моля за Твоята небесна радост, мир в душите ни, в сърцата ни. Твоята небесна радост и мир. Не ни въвежди в изкушение, но избави ни от лукавия. Избави ни от дявола в името на Исус. Избави ни от грехове. Избави ни, скъпи Господи. Сега в името на Исус, ако има някоя верига в моя живот, ако има някаква верига в моя живот, в семейството ми, молете се, в семейството, в работата, в служението, в бизнеса, ако има някаква верига, нека да бъде разкъсана сега в нощното име на Исус. Разкъсване на вериги, разкъсване на робство и свобода. Разкъсване на вериги, разкъсване на робство и свобода. Ако има някой дух, който ни атакува или планира да ни атакува, заповядвам му в името на Исус вън от нас. Ако има клопки, пренки, да бъдат разрушени в името на Исус. Ако има стратегии и планове на врага, да бъдат разрушени в името на Исус. Болести, заповядвам, ето сега идва болести. Болести, вие болести, заповядваме вън от живота ни. Болести, вън от живота ни. Болести, вън от живота ни. Немощи, вън от живота ни. В името на Исус. Неблагоугодни душевни връзки да се разрушат. Неблагоугодни връзки да се разрушат чрез кръвта на Исуса и чрез името на Господа Исус. Свобода. Искаме да бъде свобода. Където е Господния дух? Искаме да бъде свобода. Да бъде свобода. Искаме живот. Ти си изворът на живот. Към Тебе се обръщаме и искаме Твоят живот. Изобилен живот. Вечен живот. В името на Исус. Изобилен и вечен живот в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Така, планове и стратегии на врага в бъдещето да бъдат разрушени. Ако има някакъв прикачен дух към нас или семействата ни, ние го смъмреме в името на Исус. Извикваме огънят на Святия Дух. Святия Дух и огън върху нас. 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 Нека огънят на Святия Дух да изгаря. Планините се топят като восък пред присъствието на Всемогъщия Бог. Нека всяка планина да се топи. Нека всяка планина на пътя ни да се премести. Всяка планина да се разтопи и да се премести в името на Исус Христа. Ние искаме победа. Искаме пробив. Искаме Христовия живот, милост в името на Исус Христос. Благодарим Ти, Господи. Харбашика, ербекала, фурбабабате, шибикабала, фурбабабате, ербекала, бабабате, шибикабала, фурбабарате, шибикабала, фурбабарате, шибикабала, фурбабарате, фурбабарате, шибикабала, фурбабарате. В името на Исус те молим, Господи, да опазиш България. Да опазиш България и да спасяваш множества. Да опазиш България и да спасяваш множества. В мощното име на Исуса Христа от Назарет. Шикара, фурабака, хелебебете, фиребекара.
Да, в името на Исус, дъщеря ти да бъде изцелена, болките да напуснат, немощите да напуснат. В името на Исус, Шикарабабабате Ферибика, Бекарабабате, Ербекалаба, Шикарабабате, Ербекалабабате Ферибика. Огънят на Светия Дух извикваме. Святия Дух и огън. Святия Дух и огън. Святи Дух и огън, благодарим Ти, Господи. Отдаме Ти славата и хвалата. Отдаме Ти славата и хвалата. Нека да дигнем ръце да благодарим на нашия Господ, да изповядаме победата в името на Исус. Победа имаме в името на Исус. Победа имаме над греха. Победа над света. Победа над плътта. Победа над Сатана. Благодарим Ти, Господи. Отдаваме Ти цялата слава, отдаваме Ти цялата хвала в мощното име на Исус Христос от Назарет, Шикараба, Керебебе, Терикабала, Фурабабате, Шебекабала, Фурма, Шебекабала, Фурабабате. Слава на Исус! Халелуя! Слава на Исус! Дигнете ръце и му благодарете на нашия Господ за Неговите милости. В името на Исуса Христа от Назарет. Амин, амин и амин. Благословен да е Господ Бог Всемогъщ, който е, който е бил, и който ще бъде, и който идва. Амин. Слава